Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Много интересно нещо се случи тази сутрин, докато водих дъщеря ми на училище. Обикновено сутрин преминаваме по един и същи път и всеки ден напоследък, когато се прибирам обратно, след като вече съм я завела, виждам едно сърчице на асфалта, буквално на пътя, по който минават автомобилите. Едно сърчице обаче е направено от бетон. И всеки път, когато се връщам от разходката, изпращайки моята дъщеря, всеки път си казвам, най-вероятно утре това сърчице вече ще е почти изтрито, защото буквално автомобилите минават се непрекъснато през него. Да, обаче това сърчице е направено от бетон. Вероятно, една капка бетон, която е капнала, може би от камион, който е минавал по пътя, не мога да предположа каква точно е причината. Да, обаче това сърчице винаги е там. И всеки път ме изумява, и всеки път, когато мина оттам и когато го погледна, буквално усещам как сърцето ми се изпълва с вяра, с обич и така с едно различно отношение към света. Сега обаче си представи една мъничка лодчица в безкрайният океан. И си представи как ветрове, бури носят тази лодчица на където дойде случайността, просто я отвежда там, където ветровете пожелаят, там, където теченията на океаните пожелаят да се случи това. Ето така се чувства понякога човек, когато все още не е овладял законите на Вселената, все още забравя често, че живеем във вибрационна Вселена и че всичко, което се случва около нас, се случва първо във вибрационния свят, първо във вибрационната реалност, за която често си говорим с теб. Сега обаче си представи, че опознавайки тези закони на Вселената, ти опъваш плотното на твоята лодчица. И не просто опъваш плотното, а започваш да се възползваш от ветровете, от теченията, така че те да отведат твоята малка лодчица точно там, където ти пожелаеш. Ето това е усещането да познаваш законите, които управляват всичко, което е около нас. В единия случай, когато забравяш за тази могъща сила, с която разполагаш и която има вътре в теб, има моменти, в които понякога се чувстваш изгубен, има моменти, в които се отчаиваш, в които се чувстваш като в безизходица и като че ли забравяш огромната сила, която има и която дреме, просто дреме в теб, чака да опънеш плотното, за да използваш. И всъщност, онова, което е нужно и онова, което наистина си струва да се опитваме да правим всеки ден по-мъничко и онова, за което с теб си говорим непрекъснато, е именно това. Как да опитомим живота? Как да опитомим тези закони? Как да започнем да живеем именно съгласно тези закони? Как да започнем да опитомяваме мислите си, своите чувства, емоции? И понеже стана дума за опитомяване, и понеже се сетих за онова сърчице, за което ти разказах в началото на лайфчето, същото, което ми хрумна, е онази приказка, която съвсем не е приказка за малки деца, и това е приказката за малкия принц. Малкия принц, който искаше, спомни си този момент, да опитоми лисицата. И когато малкият принц попита как да те опитомя, как да го направя това нещо, лисицата му отговори нещо много важно. Първо, ще дойдеш и ще приседнеш някъде далече. Няма да се приближаваш много близо до мен, защото ще ме изплашиш. След това ще се приближаваш мъничко по-близо и мъничко по-близо. След това ще започнеш лека полека да разговаряш с мен. И така нататък лисицата разказа как точно малкият принц да я опитоми, така че те да бъдат приятели. Точно по същия начин, човек, когато започне да използва своя вибрационен ресурс, той има тази способност да опитоми живота, да бъде приятел с живота, а не да бъде в непрекъсната борба с него, така както се случва и може да се наблюдава навсякъде около нас.
как да опитомиш живота? Как да започнеш да опитомяваш своите мисли, чувства и вибрации? Представи си, че искаш да опитомиш едно малко страхливо животинче. Има няколко неща, които е много важно, няколко начина, с които да подходиш към това животинче. На първо място, трябва да подходиш с внимание и търпение. Не с бързане, не с агресия, не с насилване на нещата, а с внимание и търпение. Трябва да подходиш с отношение. Трябва да подходиш с обич, с любов. Точно същите неща са абсолютно едно към едно нужни, за да можеш да започнеш да опитомяваш живота, да започнеш да подчиняваш ветровете на живота на своите платна или да започнеш да опитомяваш законите, които управляват всичко, което е, на онова място, където ти искаш да стигнеш. И тогава живота ще се превърне в истинско, приказно и магическо пътешествие. Онова, което ти предлагам да започнеш веднага и да опиташ да го държиш през следващите дни и да видиш какво ще се случи. Опитай се да изпълниш сърцето си с любов. Да, какво гласат законите на Вселената? Онова, което е вътре, е онова, което се проектира и вън. Много хора търсят любов, много хора чакат любов, която да дойде от някъде, обаче много малко от тях си се сещат, че онова, което просто трябва да направят, е просто, ако искаш любов, ако искаш отношение, ако искаш топлота, значи просто трябва ти да ги излъчиш от теб. Значи просто трябва да се изпълниш с тях и да поемеш по пътеките на деня през точно те това отношение, което искаш да дойде в живота ти. Просто изпълни себе си с любов, не такава крайна, свръхемоционална, а просто онова направи го веднага. Лекичко повдигни сърцето, лекичко почувствай как даваш пространство в областта на гръдния кош, това винаги е изключително важно и просто събуди чувството на топлота и любов ето тук в Анахата, в гръдния център. Изобщо не е трудно, не е нужно и не е задължително непременно да бъдеш влюбен, за да изпитваш чувство на обич, топлота и любов. Можеш във всеки един момент да го почувстваш вътре в теб. И ако през това усещане започнеш да правиш обичайните неща, които правиш в твоя ден, но да ги правиш през отношението, като че ли те са нещо много специално и много важно. Независимо дали вървиш към твоята работа, върви натам изпълнен с любов, отношение и топлота. Независимо дали изпълняваш най-най-обичайните неща, които правиш, които вършиш, когато отидеш на твоето работно място, промени отношението си към тези неща. Започни да ги правиш с любов, отношение и внимание. Дори когато миеш чините, направи го с любов. Дори когато простираш прането, направи го с любов. Дори когато готвиш, направи го с любов. И ще усетиш как храната ще бъде заредена с едно коренно различно отношение. Защото всичко това, което е вътре, е онова, което проектираме навън в света. Защото ние живеем във вибрационна вселена. Защото ти си вибрационно същество. И защото онова, което излучваш от теб, се превръща в точката на фокус, която започва да придърпва към теб. И пак казвам, не с някакъв безумен патос, с който да се впуснеш в деня, просто с онова леко, топло и много приятно усещане на любов и отношение. Както когато имаш едно пухено, сладко животинче, което искаш да опитомиш, което искаш да накараш да свикне с теб, точно по същия начин, търпеливо, без да бързаш, без да насилваш нещата. Ето това е най-прекрасният начин. И когато започнеш да правиш обикновените неща от твоя ден, обаче започнеш да ги правиш с отношение на внимание, търпение и любов, тогава ще видиш какво ще започне да се връща към теб. Просто опитай, просто експериментирай. Никак не е трудно, защото чувството на топлота, това е най-естественото чувство за всеки от нас. Просто ние сме толкова
забързани в ежедневието, в динамиката, толкова много неща разконцентрират вниманието ни, че понякога често забравяме, че просто е нужно ние да излучим това, което бихме искали да срещнем навън в света. И тогава всъщност ще усетиш, че не ветровете и теченията по случайност управляват твоята лодка, а вибрацията, която оферираш, вибрацията, която предлагаш към света, ще се превърне в твоите платна, които да те отведат на точното място, където искаш да отидеш. И тогава, вместо да чувстваш, че живота е несправедлив, вместо да имаш нужда да обвиняваш някакви външни обстоятелства, хора, кармата и така нататък, събития и случки за нещата, които се случват в живота ти, когато осъзнаеш, че всъщност тайната на това, което се случва навън от теб, всъщност се намира вътре в теб, в това, което излъчваш във всеки един момент, тогава ще започне истинското приключение. Опитай тази толкова простичка на пръв поглед практика, но толкова ефективна и толкова работеща. И да, каквото е вътре, това е и вън. Ако искаш света да ти се усмихне и да ти отвърне с любов, усмихни му се и ти, изпълни се с любов и почувствай как я излъчваш навън от теб. Нека именно такъв, пълен с любов, да бъде денят ти. И си спомни за това сърчице, за което ти разказах. Малко сърчице на пътя, очаквах, че много бързо автомобилните гуми ще го изтрият, ще го изхъбят, ще развалят неговата форма. Обаче то е от бетон. От бетон е, но е сърчице и продължава да бъде там. Защото отговора на всички въпроси, както се пееше в една песен, е именно любовта. Вълшебен и пълен с любов да бъде денят ти. Отвори сетивата си, за да откриваш всички форми и проявления на любов навсякъде около теб. Всички форми и проявления на любов, всички сърчица навсякъде около теб. Вълшебен, меден и много любовен да бъде денят ти. До скоро!